Здравейте! Сега да разгледаме няколко програмки. Създаваме си проект. Нека да направим да видим унаследяването на класовете. Например, Project, да го кръстим. И какво имаме тук? Това ни е main класа. Значи, нека да създадем Java клас, който да го кръстим. Нека new клас да си. И още един клас. New клас 1. Сега, тук нека да се напишем някакъв метод. Public void метод void, защото нищо няма да ни връща. И нека да си напишем някакво такова съобщение. Hello. Така. И сега нека създадем още един Java клас. И какво имаме сега тук? Тук имаме този метод. Ето тук ни е метода. В тези къдравите скоби. И сега нека да напишем ключовата дума extends new class 1. New class 1. И ето виждате, тук нищо не пишем, само екстензваме с тази ключова дума. Това е наследяването на класа. Наследяваме този клас, new class 1. И да направим също и тук. Така. И сега да се създадем обект от тези класове, значи всъщност оригиналното ни е тук, значи на new class и new class 2. New class и new class 2. Сега, new class, създаваме обект от класа. Как ни е името? New class. Сега от второто new class 2 е равно на new class 2. Така. Тук е едно интерче. И какво сега? Значи new class унаследява new class 1, new class 2 унаследява new class. И какво имаме тук? Hello. Той виждате тук нищо не пишем, тук нищо не пишем. Създаваме обект от тези класове и значи това ни даде два hello. Нещо не става. Аха. Не сме създали ето тези. Не сме използвали създадения обект. Ето, два hello, ето виждате. New class, new class 2. Нищо нямаме вътре. Унаследява new class 1 и получава точно това съобщение. Ето това е за унаследяването на класовете. Това е общо взето най-важното. Да се види как става. Сега нека да разгледаме как да създадем някаква програмка. Палиндром. Да видим тук логиката как е. И това съответно ще ни е палиндром тест.
Сега, палиндромът, нека да е 5, да се ограничим до 5 цифри. Това е някакво такова число, примерно 1, 2, 3, 2, 1, прочетено отзад напред е еднакво нормалното. Сега какво имаме? 5 цифрено число казахме, private, тъй като дефинираме в класа директно. Private int 5 digit. Ето виждате светна зелено. Сега един конструктор и тук ще напишем ето така. New 5 digit. Тук ще въведем нов integer и тук ще напишем ето така. Set 5 digit и в скобички тук сега ни казва да създадем, тъй като още нямаме set метод, това не трябва да ме плаши. Ето, сега ще се оправи. Ето, видяхте, вече се нормализира. Тук сега много важно е да въведем един if. Тук също ще си въведем new от целочислен тип. If new, какво имаме тук, new 5 digit, по-малко от тук, това го тригам. Ето виждате вече, ако е по-малко от 100 000 и е по-голямо от 9999, то 5 трябва на new 5. Това е на тази новата, присвояваме. А тук го правим в скобички, точно да се виждат тези сравненията. Сега най-важното, пишем си public boolean, когато се отнася за проверка на истина или лъжа, boolean is palindrome. Тук отново не трябва да ни плаши това, че е светва, тъй като може би иска return. Ето виждате return statement, но нека първо да му въведем int digit. Тук нека да обърнем внимание на следното, тъй като числото винаги третата цифра съвпада, така че няма да не се интересуваме от третата цифра, само от първата, втората, четвъртата и съответно от петата. И сега тук какво ще напишем? 5 digit делено на 10 000. Това ни дава остатъкът, т.е. първата цифра. Съответно тук ще е 5 digit. Тук веднъж намираме деление с остатък. Ако имаме 50 000, получаваме, примерно ако имаме 1, 2, 3, 2, 1, делим с остатък на 10 000. И тук какво имаме? 2321 и това го делим и получаваме 2. Ето 2 не е втората цифра, значи тук трябва да разделим на 1000. Продължаваме по същата логика. Тук ще трябва да разделим с остатък първо на 1000, на 10 000, после на 1000, после на 100 и накрая на 10. И продължавайки по същата логика, тук няма какво да се занимаваме, ще го копирам направо ето така. Само тук ще сменим с процент. Сега, какво е условието? За да е палиндром трябва едно if, че ще въведем. Digit 1 равен на digit 5 или още един if
въвеждаме в първия if. Digit 2 равно на digit 4. Тук вече нямаме. Всъщност return true. Else return false. Тук не се пише else, просто ако това е изпълнено е вярно, ако не е изпълнено false. Така, вече сме готови с самото палиндромче. Сега какво? За да го въведем, не трябва скенер. Ще въведем един скенер. Система е тук точка, като напишем, ето го избираме го. Тук ще въведем сега следното int digits, това са броят на цифрите, нека да са равни на 0, да ги инициализираме, и int number, това ще е въведеното число. Сега, искаме числото да се ограничи точно до 5 цифри и пишем следното. While digits различно от 5, какво ще имаме? И нека си имаме следното. System out println въведи 5 цифрено число. Тук само, че да не е println, тъй като да не ни връща на долния ред, а да се остави на същия, само с print. И съответно number е равно на scan.next int. Сега въвеждаме следното. Тук, понеже трябва да се вмества във времето за 15 минути, въвеждаме просто номер да е по-малко от 100 000 и по-голямо от 9999, тогава digit са 5. В противен случай, или за съобщение, цифрите трябва да са 5 и тук още веднъж цифрите трябва да са 5, съответно на първия и втория if. Сега излизаме вече от while и създаваме обект от класа palindrom е равно на new palindrom. Тук въвеждаме number, тъй като това не е параметъра. Сега if въвеждаме palindrom.isPalindrom. Ако това е изпълнено, вътре в if ще имаме следното съобщение. System out printf the number is, тук имаме форматичен спецификатор, така че пишем процент d, тъй като е число, и тук пишем number. Стана ли? Стана. Else. В противен случай, това ще го копирам, да не го пишем два пъти. Is not a palindrome. А тук is a palindrome. Удивителен. Тук не трябва тези две точки. И тук ще свалим съответно на новият ред. И нека да видим какво сме направили. Да компилираме програмата. Въведи 5 цифрено число, нека въведем 6. Number must be 5. Ето тук нека 3 да въведем. Не ни дава, значи да видим 5. The number is not a palindrome. Тук извинете, значи всъщност програмата се работи, но тук процент D не съм го въвел на място. Ето 1, 2, 3, 2, 1. Числото е палиндром. В противен случай 1, 2, 3, 4, 5. Числото не е палиндром. Просто процент D трябва да се въведе на точното място. Благодаря ви за гледане.